Пътя Русе-Бяла продължава да е сред най-натоварените и опасни у нас. Освен традиционния тежкотоварен трафик, през летните месеци допълнително усложнение създават и леките автомобили с румънци, които минават по този участък на път за почивка в курортите в България или в Гърция. Какво се прави за организацията на движението и какви резерви все още има в това отношение, ще научим сега от Андрей Кючуков и неговите събеседници. Андрей, добро утро! Добро утро! Намираме се точно в Бяла, откъдето минава трафика от и за Румъния и Украина на север, от и за Южна България и Турция на юг. Тук е един от най-натоварените участъци на този път. До мен е старши инспектор Стилян Станев, който ще ни каже и повече за настоящата картина на трафика. Каква е ситуацията в момента? Път I-5 е част от трансграничен коридор номер 9 от Европа към Азия, от ГКПП Дунав мост към южната граница на страната. На територията на ОДМВР Русе пътя е с дължина 65 км. В момента се намираме на пътя на километър 52, който е част от град Бяла в територията на градската територия. Можем да кажем, че пътя е много натварен. Според преброяванията за денонощие се движат между 1800 и 2300 товарни автомобила и над 4000 леки автомобила. С настъпването на летния сезон трафика се увеличи, особено на лекия трафик се увеличи двойно, като основната посока е движението от ГКПП Дунав мост към Гърция, най-често движение на румънски граждани. Пътя е основно реновиран преди около 2 години, като в момента тече допълнително реновация на надлъжната маркировка, почистването на банкетите и дърветата около пътя. На пътя при обследване на участъците с концентрация на пътно-транспортни произшествия, това място, където се намираме, около кръстовище кръгово движение с път 2-251, беше участък с концентрация на ПТП в период от 11 години. От миналата година този участък отпадна, след взетите мерки за реновация на пътя, подмяна на маркировката, знаковото стопанство, осветлението. А какво МВР прави за осигуряване на по-голяма безопасност и сигурност на този път? За осигуряване на безопасността на пътя по метода на линейния контрол, екипи на сектор пътна полиция, на районно полицейско управление 2 могили и на районно полицейско управление Бяла, екипи на тези подразделения на МВР се движат в трафика и при наличието на опасни водачи ги извеждат от трафика и вземат съответното административно отношение. Този път по този начин се поддържа 24 часа в денонощието, като на целия участък едновременно се движат минимум 3 екипа. Тук до нас е и кмета на Бяла, господин Славов, който ще ни каже каква е ситуацията в града. Пътя минава през част от Бяла. Тук се отбиват и при наличие на по-голям тежкотоварен трафик и част от камионите, преди да достигнат до Дунав мост. Господин Славов, каква е ситуацията в Бяла? Как се отразява този сериозен трафик на града? Не се отразява добре, защото всичко, което се каза, е абсолютно вярно. На целият този международен трафик се налага. От двете страни имаме много мощности, производствени, много хора работят буквално на пътя. Тук на няколко метра е психиатричната клиника с много персонал и всичко това минава през, заедно с този трафик на камиони, на много туристи. Това е единствения път, както казахме, за Гърция. Страшно много румънци в момента, молдовци, но... каквото може, представете си, това е международен трафик с спрени километрични колони, тирове и целият трябва да се пропусне в едно платно. Затова много внимателно, съвместно с органите на МВР, се опитваме да се, важното, да се спазват някакви правила. Буквално вчера сме направили и ново съобщение във връзка с предстоящите страхотни летни жеги за сушаване. Един изхвърлен фас, дали от стоящите камиони, дали от преминаващи хора могат и пожари. Тук сме дали на няколко метра свидни жертви, знаете, моста на Бяла какво стана, защото върви и градски транспорт. На всеки час минава и градския транспорт на цялото това движение. Затова не се ли спазват
тия мерки, стационарни камери, отговорност, ще станат пак в происшествие. Затова се опитваме, особено в началото на летния сезон, с такива мерки, с съобщения, малко да заостря вниманието на преминаващите, на работещите по пътя и на гражданите на Бяла. Буквално с няколко думи, къде виждате резерви вие в подобряване на организацията и безопасността? Като почнем, в момента се полага маркировка. Това е винаги най-важното. Кръговото се поправи, но аз виждам, мантинелите са в недобро състояние, осигурно от много години. Писали сме редици писма, сега пак ще напишем, защото пресичането на този трафик от малко разсеяност мога коства живот. Така че основно тия неща. Вие с няколко думи буквално? Както казах, извършил се линейен контрол на движението. Също така, при няколко години беше изготвен проект за поставянето на стационарна камера буквално на метри зад нас, която да контролира скоростта. Както казах, това беше участък с концентрация на ПТП. Беше сигнализиран като посока от град Русе към град Бяла. Първата сигнализация почва на 2 км и 100 метра. Благодаря ви. Град Русе, километър и 600. Благодаря ви. Както чухте, прави се всичко възможно за завишаване на контрола по този път. Разбира се, всички в региона с нетърпение очакват и дълго очаквания така строеше изграждане на магистралата Русе-Велико Търново, която ще изведе и трафика извън на населените места и се надяват всички да обезопаси движението тук в района. Към вас, колеги. И министъра на регионалното развитие и благоустройството посочи, Андрей, именно това е за свой приоритет, така че се надяваме скоро и да се случи.